И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Runfaker и това тук е най-новия мод, Ultra, т.е. Worm for All. Нали, той пак се завърна и дай сега цъкаме. Тия тук избраха ясол, аз не съм един от най-добрите с ясол, само да ви кажа. Не ме съдете, ако може. Хайде ясол, дай сега малко да ги поскъсаме. Да се надявам. Те вече почнаха да се събият. Това ще е много лудо. Мали как исках да ми се падне Браун. Ама няма такъв шанс. Бати якото. Иха! I'm play blue gold. Опа! Бати якото, много забавно. И къде стъкате минали? Тък. Това ще е много лудо. Всички като се отнеме наведнъж, това ще е бати якото. Не го целих ли? Тъй бе, дайте ми малко килчета. Не е ли? Нечестно. Бати. Ет. Майче малко съм задобрял, ама не съм чак толкова сигурен. Така ми се струва малко странно и то плюс това не е малко, а много. Защото ми е много странно, аз че кой къде се лутва, какво става тук. Това все пак е ясно, то с него е много мазано. Те не ли сечат нашата хелната? Какво е това? Ни хел, ни нищо. Не. 8-1. Сега ако кажете, че не сме и луди. Иха! Дай да си изкъсваме. Така малко по-малко. Ще е след към много лудо. Maybe. Дай сега ще разберем. Всички като се отнемат. Те не смеят да минат по-напред колата. Шас. Какво я бе? Best double ever. И убиха ме. Така. О, много яко. Това така е много готино. Много ме радва. Да, инфинити. Нямам пари за нищо за инфинити. Тринайсет на 4 общи кила, 14. Айде на 5. Play Blue Kong. Жалко, че не е на Summoners Rift. Бати якото. Но як пиче. Пак дебъл. Сега ти ще виж, бе.
Така, я! Трябва да се умра с чест. Взимам кили. Умирам. Нищо ново за мен. Всъщност аз този мод го игра за първ път, защото последния път, когато го пуснаха, когато го пуснаха, аз тогава не можах да играя, понеже бях в Америка. И не можах да го играя, и сега да играя за първ път този мод. Като гледам, май ще биеме, защото ги скъсваме. Аз съм 6-2. Аз и той Айп, да го знам как се казва, сме с най-добрия резултат. Опа, не. Блюконг. Така. Айде дай си бутам терата, да не ти пука. Ей, дъбъл кил. Ай, техни направиха дъбъл. Какво е това, бе? Излагаме се в момента. Ай, нахраните, мърша. 2 в 3 ще иззаеме, 100% съм сигурен. А не, те имат и тримата статик шиф и направо ще ни скъсат, най-вероятно. Така, да, ами, че не. Сега вече ще ги скъсам. Много мазно. Много е гадно. Мали! Лудо. Тук не се знае вече кой се... Тя ни еснаха! Не са. Така. Тия са бяси ми? Ама аз не съм и добър с ясо, какво искате? Аз го нямам купен. Сигурно другите са го имали купен. Now, it's my turn. Не чек, бати, късърчетата мантики. Ще ми къскат те, те не знам с кой говорят. Ще ми къскат. Да! Не! Извинете, това ще дядо ми. Да, аз тук си бутам, пак ги еснахме. Това ще е едно много хубаво виктори за нас. Въпреки че аз не съм чак толкова добър с ясо, бе. Това не е тайна, то се вижда. Той какво? Иска да си умре без проблемче. Ай, всички назад. Връщайте се назад. Дай да оберем хелчетата. Така мъничко. Да се обръщаме сега, действаме. Отново. Double kill. Ейст! Аз ги ейснах! Гледате ли сега? Гледате ли? Иха! Днеска започва... Сега играех за първ път и веднага спечелих, дами и господа. Това беше едно много хубаво нещо. Това клипче ще го кача веднага след като съм го снимал. Тоест, сега е
13, на 2 часа, на 30 ще го кача, сега веднага ще почвам да го качвам в YouTube. Потърсете ме на League of Legends, това ми е страницата, аз съм Уилзар и това е. Довиждане!